Кои са народните будители? Те по-малко ядат, не ядат месо. Будителите са вегетарианци. Точно така. Че не ги познавам. Абе, момче, вземи прочете една книга в живота си. Чете ли българина? Коя беше последната книга, която прочете? Не съм чела никога. Четящият живее хиляди животи преди да умре, а този, който не чете, живее само един. Четенето отваря очите ни към света и ни помага да бъдем по-добра версия на себе си. Затова на Деня на народните будители раздадохме книги, осигурени от нашите приятели от City Cash. Какво празнуваме на 1 ноември? Зависи какво е настроението за всеки. Може да си празнува каквото има желание. Добре, ти какво желание имаш да празнуваш на 1 ноември? Аз си празнувам всеки ден. Това е, живота е празник и трябва да го почитаме всеки ден. Какъв ден е 1 ноември? Ден на детето. Национален нещо беше. Минават кукери тук. Какво празнуваме на 1 ноември? Деня на будителите. Не, тогава излизат кукери. Не, провокирате, добре, окей, шегувам се. Ден на какво? На какво бе? На културата ли на какво На беше? културата. Почти близо. Някакъв празник има, национален, много важен. Това е деня на събиращите двойки. Първи. Свети Валентин! Само че по стария календар. Тогава женините двойки, където са с брак, те си прощават един към друг, когато се И прошка. Да. Мале, това е много празници на 1 ноември. Ден на детето. Ден на Не, да, той е. Чакай, аз 15 септември. На какво е 15 септември? Е ден на детето. Не, 1 юни е ден на детето. Нали на 1 ноември? Малко се обърка. Аз мислех, че горе имам някаква средна обща култура. Тук тотално ме развинтиха от факти и дати. Национален ден на какво беше там? На освобождението. Сети се, бе! Национален ден на освобождението. Деня на будителите. Не на Кое? независимостта, да. На независимостта. За малко да се объркате, че на 1 ноември празнуваме Деня на будителите. Какво празнуваме? Помисли. Ти си руса, по-трудно ти разбирам. Но опитай, моля те. Ден на будителите? Позна. А кой е будител? Откъде да знам? Будителите вярват в Буда, вярват в наречените, как и думата, чакри. Те по-малко ядат, не ядат месо, а ядат само зеленчуци. Стига, бе. Будителите са вегетарианци. Точно така. Нещо правят някакво упражнение, обаче аз нямам тази гъвкавина. Затова не съм будител. Когато е така, виж така. Изплъваш нагоре, има плътна траса, те ще изпукат. Затваряш очите и казваш Добре, това какво общо има с будителите? Как си представяш един будител? Не може да те излъжат. Не ме лъжи, ти кажи как си го представяш. Знаеш ли какво са будителите? Че къде се буждат? Будителите. Да, не ме оставят да спим. Това са хората, които са за почет, това са хората, които ни обучават. Ама ние седиме и сме такива прости, като това момче, дето го видяхте преди малко. Как може ти да кажеш будител, оня, който те буди? Момче, вземи прочете една книга в живота си и тогава си ми говорила, не се прави много интересен. Здравейте, чете ли българина? Коя беше последната книга, която прочете? Не чета книги. Добре, преди колко време за последно чете? Не съм чела никога. Нито една книга не си прочел. Прочела съм във втори клас Дядо Коледа. И тогава нищо. Не. Не, чета книги не мога да ти кажа. Това е грешка, която е поправима. Това е тънкото изкуство да не ти пука. Моята любима книга, между другото. Подарявам ти я. Искам да ми обещаеш, че ще я прочетеш. Добре, хубаво приемам, айде. Вие като бяхте по-млада, обичахте ли да четете книги? Денонощно. Повече ли четем ние от вашето поколение? Често мисля, че по-малко. Младите не. Младите не четат. Не. Викат, крещат, нямат и възпитанието да говорят. Ете, тия работи ви съсипват вас. Телефоните ли? Ми да. Предпочита да гледат TikTok, да висят в Instagram, Facebook и така нататък, Тоест което тия- е много тъжно, но е факт. Мисля, че социалните мрежи убиват търпението на хората и тяхното внимание и концентрацията и заради това е много по-сложно днес някой да седне да чете книга. И с какво им помага четенето на книги? Гледай новото ни видео и ще разбереш. Обичаш ли да четеш? Като млади хора, които четете, Гласа на София City Cash ви подарява книги. Лично за себе си мога да кажа, че чета. Четеш? Да. Как така четете и сте млади? То в България младите не четат. Непрекъснато четам. Четейки книги, се откъсваш от реалността. Не ми е ден. Влизам си в нас, прочитам си една книга. И започваш да се чувстваш по-добре. Да.
Така ти действа книгата? Да. Това е много хубаво. Книгата развива душата на човека, чувствата, емоциите. Умението да се изразяваш, умението да мислиш. Разбираш повече за света. Защо трябва да четат хората? За да се обогатят речника. Всеки прави каквото прецени и ние сме решили това за наше добро, докато другите може да искат да се занимават с социални мрежи, но докато ние прочитаме книги. Но просто е хубаво за тези, които разбират кое е важно и кое е ценно за развитието на един човек, да виждат, че има и такива хора. Кои са съвременните будители? Откъде да знам, че не ги познавам. Никой не ме буди. Па не знам, мама днеска ме събуди. Стенита някой не те ли буди? Берли аз сам. Ти сам си будител. Еми да. Определяш ли се като будител? Между другото, да. Днес на Random League продадох един пич, маска, бяла, чиста, за 50 кинта, която купих от Jumbo за 5. Подбудих го да си даде парите. Кои са хората, които изпълняват функциите на будителите в днешно време? Родителите. Един човек като се роди, то първия пример, който взима е на родителите. Възпитанието на родителите е най-важно Да се създаде правилна ценностна система на това дете. и след това са учителите да довършат, усъвършенстват и направят личности. Учителите, които си вършат работа, те са истински съвременните водители. Рапърите. Рапърите? Да. Когато слушаш примерно МБТ, ставаше така да отидеш да биеш крушата. Тоест МБТ са будители. Да. Димов. Будител ли? Не, пашата. Будител. Той потиква хората към по-добър живот, да изкарват пари за луксозния кабролет. Слави Трифонов пее за Ферари. Той будител ли е? Слави Трифонов е политик. Те потикват хората към банкрут. Банкротираха ли политиците след последните избори? А как всъщност се печелят избори? Аз съм президент, аз съм кандидат. За кмет на София. Точно взем. За общински съвет. Какво избираме на 29-ти? Нашите. Кои са нашите? Направих му името. А за какво гласуваме? За него да гласуваме. Ама каква позиция? Не знам му името забравих. За какво? Президент. За президент? Да. Какво прави един президент? Ами ще ни даде имоти. Как се печелят избори в България? То всичко си имаме само с пари. С измама и с рушовет. Развалиха я тая държава. Развалиха я и потънала моето дете. Направо да си взимаме 2 куфара от багаж БГ и да емигрираме. Как се печелят избори в България? Чрез купуване на гласове. Ти си ми купиш ракия. Ще ти купа? Кога? Утре ще ти купа, че днеска не пари. Колко литра ракия струва един глас? 5 ля. Над 100 лева? Еми да. Едно време бяха 50, бе, много поскъпнало. Ще го вземем то. Не. Той искахме. Ще гласуваш ли за него? Не. Що? Кърка. Един кмет не трябва да кърка. Да. Ма ако аз стана кмет на София, София ще оправя и улици, и магистрали, и цените ще сваля надолу. Ти ако беше кмет, какво ще направиш? Ще да се разбим от жени. Всички метра ще ги правим подводници. Влаковете ще ги направим военни ракети. Асфалт, масфалт, всичко ще манем. Ще летиме. Ще бъдем истински граждани. Колко литра ракия струва един глас? Купувам да продавам да гласува престъпление. Така звучеше гласът на София днес. Ако видеото ви е харесало, един лайк ще се хареса и на нас. Сигурно ви е писнал всеки ютубър да ви го казва, но се абонирайте с банката, за да не ни изпускате. Не изпускайте да ни последвате и в TikTok, Instagram и Facebook. Там ще може да гледате на излъчвани откъси, гафове и какво ли още не.